За мен Раднево е столица на енергетиката и енергийното сърце на България. Това трябва да го разбере цяла България. България не е само София, България е и Стара Загора, и Раднево със своя комплекс Марица-Исток. Това е жизненно важен комплекс, както за бъдещето на Раднево, Стара Загора, така и за енергийната независимост на България. Гарантирам ви, че освен мене, всички присъстващи кандидат-депутати, които и ще станат депутати, в това съм убеден, че ще бъдем най-малко 4 или 5, може и до повече, да, всеки един от тях ще лобира и ще работи мини Марица-Исток да остане и да работи за напред. Те не казаха, но ние сме мислили за Марица-Исток да се развива минимум до 50-та година. И това ще го отстояваме и в българския парламент, и в Европарламент. Така че ние няма да оставим нашата си къща да бъде неподредена. Ние искаме мини Марица-Исток да работи. Не се подлъгвайте на опашатите лъжи на БСП, че ще бъде приватизирана и че ще спре до 30-та година. Два мандата на Бойко Борисов, на правителство на Бойко Борисов, доказаха, че няма никаква идея за приватизация, нито на мини Марица-Исток, нито на ТЕЦ 2. И ще съвърша пак с един апел. Повярвайте на ГЕРБ, те са доказали два мандата как работят и на 26-ти подкрепете с номер 11. Благодаря ви.